В Атланта се очаква да се разрази лека гръмотевична буря около 4 след обяд. Заради продължаващия ремонт на кръстовището Тед Търнър в центъра на Атланта, през целия ден се очакват превалявания. Минимална температура 4 градуса. Това, което е там, е наше. Принадлежи ни. Те държат парите ни. Семейните ни бижута. Да идем там и да си върнем своето. Бръм-бръм, време е, бейби. Как изглеждам? Хвърли го! Тръгвай, хайде, тръгвай! Давай, давай, давай! Хайде, тръгвай, хайде! Тръгвай, малоумнико! Тръгвай! Бейби, потегли! Настъпи каста! Давай, хайде! Карай! Ако не тръгнеш, ще ти пръсна черепа! Тръгвай! Три! Хайде! Две! Тръгвай! Едно! Карай! Марка му! Подай ми ръка. Хайде, хайде, хайде. Излизай по-бързо. Хайде. Какво направи, бейби? Какво направи мамка ти? Потеглих. Ще те убие, копеле. Джейсън! Хвърлете оръжието. Стойте! Стойте! Хвърлете оръжието и легнете на земята. Бързо! Стойте или ще стрелям. Спрете на място. Направете път. Път. Дръпнете се. Централна поща има го стрелба. Ето го! Живо, живо, живо!
Стой на място! Ей, не може да... Не мърдай! Стой на място! Ей, внимавай! Шофьорът на колата е избягал пеш. Беби, шибан кръг такъв. Тръгвай, тръгвай, тръгвай! Мамка му! Измъкни ни от тук, беби! Ти ни накисна така! Хвърлете оръжието! Залегнете! Хвърли оръжието веднага! Извикайте ли Найка? Изтегляте ранените! Извикайте ли Найка веднага! Ти си виновен за всичко! Горе ръцете! Слезте от колата, госпожо. Да, да, слизам, слизам, веднага. Да. О, Боже, чантата ми. Съжалявам, госпожо. Подяволите!